кои са аргументите за и против електронното гласуване. Младите хора са все по-податливи на психични разстройства. Байер Мюнхен победи Манчестър Юнайтед в Хасково. На 9 октомври, добър вечер, гледате новините на ETV. Защо е важно да гласуваме на референдума за дистанционно електронно гласуване на 25 октомври? Аргументите за и против гласуването по интернет представиха експертите от Асоциация Прозрачност без граници. Тя организира серия от дискусии в цялата страна с представители на активната местна общественост по темата за референдума и важността му. Темата за референдума не е широко дискутирана и е необходима повече информация, смятат от Асоциация Прозрачност без граници. Подкрепяте ли да може да се гласува и дистанционно по електронен път при провеждане на изборите и референдумите? На този въпрос ще отговарят с да и не българските граждани на 25 октомври, успоредно с изборите. Когато става въпрос за пряко участие на гражданите във властта, във вземането на решения, относно управлението, то е необходимо гражданите наистина да имат тази възможност, да имат максимално участие в процеса по пряко произнасяне за важни управленски решения. Според Асоциация Прозрачност без граници, електронното гласуване ще даде възможност на повече българи да гласуват. То е лесно и българите вече извършват все повече дейности онлайн. Един от основните аргументи за е, че българите, които живеят в чужбина, ще могат да гласуват по интернет, а те са милиони. Повече от милион и половина, почти 2 милиона български избиратели с избирателни права живеят в чужбина. Те са граждани на България, така както всеки един от нас, имат същите права, но за тях не е толкова лесно да участват при провеждането на избори. Електронното гласуване ще улесни и студентите. В него безпрепятствено ще могат да се включат и хората с увреждания, също и младите, които не са заинтересовани от политиката, смятат от Асоциация Прозрачност без граници. Оттам допълват, че съществуват начини да се гарантира сигурността на електронния вод. Към аргументите против те посочват, че България все още не е готова за това. Налагат се промени в законодателството и липсва техническа инфраструктура, която изисква първоначални инвестиции. Опитът на други държави показва, че електронното гласуване повишава с 15 до 30% броят на участващите в изборите. Пълна готовност за осигуряване на обществения ред и нормалното протичане на местните избори декларираха от областната дирекция на МВР в Смолян. До момента пред органите на реда в Смолянска област няма подадени сигнали за купуване на гласове. Като цяло обстановката в областта е по-спокойна, от страна на полицията са предприети необходимите мерки и е създадена организация за нормалното протичане на изборния процес. В деня на изборите ще бъде ангажиран целият състав на областната дирекция на МВР, а заедно с тях 75 служители на пожарната и 50 служители на регионална дирекция гранична полиция. 316 полицаи ще охраняват 270-те избирателни секции в областта. Предвидена е охрана на общинските избирателни комисии, както и дежурни групи, които ще следят за пътната и криминогенна обстановка. Една от основните задачи е предотвратяване купуването на гласове. До момента за това няма подадени сигнали, а директорът старши комисар Николай Димов апелира към медиите да съдействат на полицията в тази насока. Ние сме свидетели много случаи, когато благодарение на активността на медиите се документират и се разкриват такива закононарушения. Затова моя апел и молба към вас е, ако вие получавате такава информация, която е сериозна, по-добре да я обсъдим, да я споделите и с нас, за да може да я проверим заедно с средствата на наказателно-процесуалния кодекс и в крайна сметка от репортажа или от съобщението, което вие ще излъчите или пуснете в медийното пространство, да има и някакъв ефект повече от дигането на медиен шум. Защото повечето от заснеманията, от такива неща, които ги виждаме, включително и по националните медии, не стигат до съд по проста причина, че не са събрани доказателства по надлежния ред.
Димов припомни правната норма, според която продаването на гласа е престъпление, но то не се наказва, ако продалия гласа си съдейства за разкриването на купувача. Тоест, ако аз предложа на някой от вас по 50 лева да гласуваме за човека Хикс от политическа партия Y и вие съдействате за това, като разкажете на органите на разследването, вие не носите наказателна отговорност. И всъщност това е една от малкото възможности да документираме такива престъпления. Подадените до момента сигнали за нарушения на изборния кодекс са главно за унищожаване на предизборни плакати и са препратени по компетентност към общинските избирателни комисии. 68-годишна велосипедистка е пострадала при катастрофа в Любимец. Това съобщават от прес-центъра на полицията. Инцидентът е станал вчера след 6 часа на улица Одрин. 28-годишен водач на лек автомобил се е движил в дясното платно. В същото платно, но в насрещна посока се е движила и жената с колело. Заради това тя се ударила в предната лява част на колата. Потърпевшата е настанена в местната болница без опасност за живота с охлузвания. 6 нарушения са засекли до този момент служителите на КАТ Хасково в рамките на едноседмичната операция на Европейската организация на службите на пътна полиция Триспол. Акцията започна на 5 октомври и ще продължи до 11. Проверките се извършват съвместно с представители на Агенция автомобилна администрация. Към момента на територията на Хасково служителите на КАТ са проверили общо 66 моторни превозни средства. Този път вниманието на органите на реда е насочено към тежкотоварни автомобили и автобуси. Проверките се извършват по метода на широкообхватния контрол. Съставени са 3 акта и 3 фиша. Проверяват се предимно за техническа изправност и за документи. Към момента са констатирани 6 нарушения. Основно са за нередовни пътни документи. Някои са забравили определен документ да го носят с тях. При други липсват определени документи, са се изтекла давност има документ. Няколко екипа са работили на хасковска територия в рамките на няколко дни. Основните проверки са на път Е-80 и участъци от автомагистрала Марица. В момента операцията тече на територията на автомагистрала Марица в района на Свиленград. Съвместно с екипи на районно управление Свиленград и група престъпления по пътищата. Засилените проверки са част от широкомащабна акция, която ще върви не само в България, но и във всички държави членки на Европейския съюз. Акцията продължава до неделя. Румен Сираков е новият административен ръководител на районната прокуратура в Хасково, реши Висшият съдебен съвет. Той заменя на поста Тереза Скорчева, чийто мандат изтече. До сега Румен Сираков бе заместник шеф на районната прокуратура в Хасково и неен говорител. Сираков има над 14 години юридически стаж в органите на съдебната власт като прокурор. Бил е прокурор в районна прокуратура Свиленград в периода 2001-2004 година. В концепцията му, представена пред Висшия съдебен съвет, особен акцент заема и отварянето на държавното обвинение към обществото, подобряване работата с медиите, създаване на собствена интернет страница на районната прокуратура, пресконференции по случаи от обществен интерес. Сред приоритетите на новият районен прокурор е и увеличаване на случаите на самосезиране на държавното обвинение. Румен Сираков е бил и прокурор в Хасково от 2004 година. От Смолян започна поредицата от срещи на експерти от басейнова дирекция Източно-Беломорски район за обсъждане на изготвените карти на районите с заплаха от наводнения. Те са част от първия план за управление на риска от наводнения. Проектите на картите са разработени за всеки от определените 31 района със значителен риск от наводнения в Източно-Беломорския район. На срещата в Смолян бяха разгледани и обсъдени проектите за горното течение на река Арда, включващи районите на река Черна при Смолян и още река Неделинска при Неделино, Върбица при Златоград, река Маданска, Арда при Родозем, както и за част от басейна на река Марица и по-конкретно районите на реките Чепеларска и Девинска. Това е една значителна по обем информация, тъй като картите на заплахата се изготвят в 3 сценарии на заплаха за 50-годишна вълна, 100-годишна и 1000. И съответно за всеки сценарий има и карти на риска, т.е. какви обекти, които са идентифицирани като критерии на риск, попадат в тези сценарии.
Консултациите с заинтересованите страни относно проектите ще продължат 2 месеца до 9 декември. След което ще вземем под внимание резултатите от тези проведени срещи, постъпили становища в басейновата дирекция и ще бъдат изготвени финален вариант на карти, които отново също ще публикуваме, и те вече са основата за разработване по-нататък на програмата от мерки и финализиране на плана. Освен Смолян, предвижда се срещи да се проведат и в Кърджали, Ямбол, Пазарджик, Пловдив и Хасково. Младите хора са все по-податливи на психични разстройства. Това съобщиха на пресконференция в регионалната здравна инспекция психолозите Кремена Станилова и Кръстимира Богданова. Хората на възраст между 20 и 34 години спадат в тежки депресии. Това се дължи на по-лабилната им психика, тъй като живеят в консуматорско общество. Пресконференцията бе по повод Международния ден на психичното здраве, който отбелязваме утре. Тази година мотото на кампанията е «Психично здраве с достоинство». Според изследване на Националния център за обществено здраве и анализи, най-много българи страдат от тревожните разстройства – 11,4%. Следват болните от разстройство на настроението – малко над 6% и тези, които злоупотребяват с вещества. По-често боледуват жените, но пък и те по-често се обръщат за помощ към специалисти. Възрастовите групи с най-висок риск на заболявания, тежки депресии са към групата 20-34 години. Много ниска граница и много неприятно като становище. Според класификацията на психичното здраве на английския психотерапевт Робърт Скинър, едва около 20% от хората в развитите държави имат идеално психично здраве. Те притежават умението да пускат нещата извън своя контрол. Други 20% от населението отбелязват психични болести или са с изкривено възприятие за реалността. Останалите 60% изпитват несигурност. Те имат, знаят какви са, знаят си границите, постигат успешно някакви социално приемливи цели, но тъй като имат една несигурност, че могат да задържат това, което са постигнали, било то семейство, било то социален статус, има едно засилено чувство на контрол, което се изразява в фиксираност на преценките. Тенденцията в Хасково по наблюдение на Кремена Станилова не се различава от тази в цялата страна. Най-често от нарушаване на психично здраве страдат младите хора, които не могат да скъсат връзката с семейството си. Все повече хора в областния град се обръщат към специалисти за помощ. Обикновено аз нямам проблем означава нямам здрава преценка към реалността. И нещо, което си говорихме с Катя, че много често хората, които идват на психотерапия, са изби бушона на семейната система, което означава, че много други имат проблеми, да кажем, някакви проблеми, има нарушена комуникация, незадоволени потребности, но обикновено най-зрелия и най-здравия индивид избива напрежението и тръгва да се променя. Най-често психичните разстройства се дължат на нарушена комуникация. Апелът на психолозите е да се грижим за духа толкова, колкото и за тялото си и при необходимост да потърсим помощ. Така можем да избегнем и усложненията. Малчугани се превърнаха в космически кораби и планети в рамките на детския празник Откритие. Той бе организиран от Астрономическата обсерватория към Младежкия център в Хасково. Надпреварата е по повод Световната космическа седмица и 58-та годишнина от изстрелването на първия спътник. В шесте кръга децата научиха повече за човешки открития в необятния космос. Повече от 100 деца от 4 хасковски училища взеха участие в детския празник Откритие. Идеята на организаторите е да въведат малчуганите в астрономията, но не чрез сухи теории, а по по-забавен начин, чрез най-различни предизвикателства. Чрез игри, които след това ще направят децата и чрез разни задачки, които ще имат, да разберат за какво Откритие става дума и защо то е важно. Няма да ги изпитваме, а те ще играят, ще лепят, ще режат, ще рисуват и така нататък. Така че всичко, което ще правят, е изцяло тяхното творчество. Малките астрономи бяха между 4 и 6 клас. Всеки отбор се състоеше от 3 души, които трябваше да решат най-различни казуси. 6 игри на 6 отделни момента в историята на космонавтиката от последните години сме обърнали внимание.
При първата игра децата научиха повече за планетата Джудже Церера, която е разположена в астероидния пояс. За целта един от участниците играеше ролята на Земята, другия на малката планета. Последният от отбора трябваше да премине през астероиден пояс, но свързани очи. Така някои космически кораби се изгубиха. Е, оттам, там не е изхода, оттам не можеш да излезеш. Кой печели ставаше ясно не от броя точки, а от броя бомбони на всеки отбор. Като награда децата получиха грамоти и различни астрономически издания. Елате ни подкрепете в мача с Нефтохимик. Тази покана отправи към Хасков ли от ефира на ETV новото попълнение на баскетболния Хасков от 2012 Мея Тирера. Малийската баскетболистка се присъедини към тима и утре ще бъде част от отбора в контролната среща с Нефтохимик 2010. Баскетболният Хасково 2012 вече е в пълен състав. Първи тренировки с тима направи перлата в състава малийската баскетболистка Мея Тирера. За първ път съм тук. Тук съм да се включа в първенството и да помогна на отбора. Феновете на Хасково 2012 ще могат да видят Мея Тирера в действие още утре в мача с Нефтохимик. Националната състезателка на Мали използва ефира на ETV, за да прикани Хасково ли за подкрепа утре. Искам да кажа на феновете, елате и ни подкрепете в утрешния двубой. Да се! Началото за Мея Тирера в Хасково 2012 ще бъде доста вълнуващо. Не само заради силният съперник, но и заради емоцията от програмата, подготвена от ръководството. Както съобщихме, входът за мача ще бъде свободен. За онези зрители, които ще участват в благотворителната кампания за подпомагане на отбора, ще има томбола с 10 награди, от които една ще бъде специална. Наградите пък ще бъдат връчени лично от медалиста от световните игри на Special Olympics Никола Николов. Приятелската среща Хасково 2012 Нефтохимик 2010 е утре в зала Дружба от 17 часа и 30 минути. Златен медал за Хафизе Мустафа. Състезателката на боксовия клуб Севдалин Василев завоюва единствената титла за тима си от втория кръг на държавното лично отборно първенство за жени и девойки. Домакин на шампионата бе Кърджали. Хафизе Мустафа стигна до шампионската титла при девойките в категория до 60 кг след победа на финала на Тайсун Ерджан. Двете боксерки бяха единствени в тази категория и играха директно на финал. Днешният матч не продължи дълго. Още в първи рунд хасковската състезателка записа технически нокаут над съперничката. Мислих нали за втори рунд да я сваля, но още от първия рунд технически нокаут и долу. Хасковли се прибраха с още медали от Кърджали. При девойките в категория до 51 кг Антония Йорданова записа победа на четвърт финала срещу Линда Халил от Олимпия Разград. На полуфиналът обаче Йорданова загуби от Калина Трендафилова от първенец Пловдив. Така Антония се прибра с бронзов медал. При девойките до 64 кг след жребия Мария Крумова игра директно на полуфинал. Хасковликата загуби от Християна Недялкова от Янтра Габрова и остана с бронз. В категория плюс 81 кг Силвия Димова игра директно на финал, където загуби. При жените в категория до 48 кг Иванка Иванова загуби полуфиналната си среща с Валентина Поп-Толева от НСА. В крайното класиране хасковският клуб Севдалин Василев зае 7-мо място при жените и 10-то при девойките. Доволен съм от всичките момичета в залата, играха кой колкото може. Най-много от Хафизето, защото са шампионка, нормално. Шампионката са помни и са знае кой е. В шампионата в Кърджали участваха 24 състезателки при жените и 47 при девойките. Деца от училище Свети Паисий Хилендарски в Хасково показаха майсторски умения в рамките на турнир под мотото «Ние сме футболни хора». Отборите носеха имената на европейски футболни грандове. Шампион стана Байерн Мюнхен. С много емоции и подкрепата от агитки премина турнират в Хасковското училище Свети Паисий Хилендарски. Събитието бе организирано от Информационен център Европа директно Хасково в партньорство с ръководството на училището. Това е събитие, което е част от една десетневка, която се провежда в цяла Европа, а тази година и в две държави извън Европа. Тази десетневка се нарича «Ние сме футболни хора» и е част от огромна европейска мрежа, за която работи за толерантност, приятелство, разбирателство в футбола конкретно и в спорта. И тук са децата от училище Свети Паисий Хилендарски. Какво по-хубаво от това децата да разберат, че дискриминацията и не на дискриминацията и да на толерантното отношение на различните, ние ги възпитаваме в училище точно на тези морални ценности, които нашите ученици наистина показват като поведение. В
турнира участваха ученици от четвъртите класове. Всички носиха имената на европейски футболни грандове – Барселона, Байерн Мюнхен, Реал Мадрид и Манчестър Юнайтед. Четвъртокласниците показаха завидни умения, за които биха им заведели и от отборите в Шампионската лига или поне от националният отбор на България. Въпреки че днешната проява имаше за цел не само победата, а и приятелството и толерантността, все пак шампиони имаше. Победители в турнира станаха учениците от 4-ти В клас, които играха под името на германския шампион Байерн Мюнхен. Те победиха на финала Манчестър Юнайтед с 3-2. Въпреки че шампионът бе един, за всички имаше лакомства и подаръци. Такива бяха новините до този час. Вие останете с програмата на ETV, следва прогнозата за времето. От екипа ни хубава вечер!